Здравейте хора, аз съм Павел BG Gaming и днес ще играем на Clash Royale с един мой приятел Милен. Не, с Милен. Кажи нещо, Милене. Миленчо. Здравей. Добре, и ще играем на Clash Royale, както виждате. Ще опитам да го бия, знам, че има много слаб дек в момента, но ще се опитам. Кажи. Да ти пращам ли френдли? Чакай, че без да искам почнах да играя. Нещо стана. Добре, ще спра видеото на пауза и след малко ще се върна. Здравейте хора, имаше малко прекъсване, но вече всичко е наред и няма да има спънки. Почваме и играем с Милен, който е много силен и ще ни сцепи и ще ни бие. Тук малко му взех от... О, мразя Батълрама! Батълрама прави много демидж, той ма дразни. Той има Батълрама, аз нямам. И рева. Добре, тук малко го забавих. Дали ще му вземем колата? Не взехме колата. Че беше гадно. Ай, стига, бе. Акио! Той най-много го мрази. Стига, бе. Тъпи скелети. Ей го сега пак Батълрам. Трябва ми се зареди сега той. Как е? Мразя го чисто. За кой винаги трябва да ма биеш? Аз не мога да забия за... Хограйдера, не! Хограйдера му трябва само един път да удари. Fuck off. Не знам, не умея да играя, ама мога да се защитавам.
Сега ще ми изводиш някои карти, дет няма да мога да ги спра, нали? Голям застъпен. Само да ти кажа, че аз нямам много батерия. Ще играем още една игра и свършвам. Само да си преместя дека. Да си го наместя дека. Айде. Очаквам нещо голямо да ми. Ай, стига. Ето и за какво беше нужно. О, елитки! Ти сериозен ли си? Брат, те елитките са много гадни, аз искам да ги имам. Ти играеш с някакви тъпи карти, дето аз ги нямам, те не е честно. Ама ти този акаунт не си го направил. 100 на 100 съм сигурен. Не е твоя. Нали ми каза, че си го купил? Купи го. Много хора ти ми го каза. Да, голям крончест. Как се прави сега? Пред камерата виждате ли го как се прави? Елитките не са по-добри от барберия. Елитки срещу барберия, не барберия, нито ще убият елитките. Хора, че не говоря, ама е много напрегнато в момента. Не е ли напрегнато?
Нямам батерия, човек, сори, трябва да спивам тук епизод. Съжалявам, хора, ще да продължим битката до следващия епизод и чао!